Министър-председателят Бойко Борисов се среща с финансовия министър Владислав Горанов и ръководството на Комисията за финансов надзор, за да обсъдят ситуацията с фалита на застрахователното дружество Олимпик. Очаква се те да обсъдят ситуацията и да предложат на българските евродепутати да направят законови предложения в европейското законодателство. След фалита на дружеството, около 200 000 шофьори се оказаха с невалидни полици за гражданска отговорност. Така се наложи те да сключат изцяло нови застраховки. До края на септември се очаква Кипърски съд да реши дали да открие производство по несъстоятелност на застрахователната компания Олимпик, тъй като компанията е регистрирана там. Едва след това ще има вариант за компенсация на застрахованите.